В конкуренцията на 23-ма мъже Евелин Сотиров спечели в традиционния турнир, организиран от Молния. Втори завърши Ангел Димитров, а трети са Ивайл Цанев и Евгений Урдев. Причините в конкуренцията на 8 състезателки Шампионка е Жаклина Смилянова, пред Дебора Урдева. Трети останаха Светла Николова и Петя Колева. Най-голям чек-аут на турнира от 140 направи Евелин Сотиров. Ден по-късно след Старозагорския турнир в Велико Търново се провери третият мастърс на федерацията с определени на ранг листата на федерацията по дарц. При мъжете участваха 29 състезатели, от които 11 бяха от Молния. Шампион е Филип Герасимов от Стикс. Втори остана Ангел Димитров от Молния. Трети са Кристиан Иванов от Стикс и Стивън Брей от Максим Варна. При жените участваха 11 състезателки, от които 7 от Старозагорския клуб. Без изненада шампионка е Анелия Енева от Дарс Мания. Втора се класира Светла Николова от Молния, трети останаха Ваня Гюмишева и Помена Урдева и двете представителки на Молния. Следващият голям турнир от календара на Българската федерация по Дартс е състезанието с Той Бекяро в София на 6 декември.